Стресът е полезен. Стресът може да бъде както полезен, така и вреден. В умерени количества той действа като стимул, който ни мобилизира и помага да реагираме бързо в трудни ситуации. Така наречения положителен стрес ни дава енергия и мотивация, помага ни да се справяме с предизвикателствата и да повишаваме ефективността си. От друга страна, когато стресът е хроничен или по класификацията на Сили е дистрес и е неконтролируем, той започва да вреди на здравето ни. Води до емоционално изтощаване, проблеми с съня и физически заболявания. Затова е важно да разпознаваме границите и да намираме баланса, за да се възползваме от положителните страни на стреса, без да допускаме той да стане наш враг. Вярно е, че напредъкът е извън зоната ни на контрол, но вие вече знаете, силата е в баланса.